започна да тренирам, бутилката ми въобще не растеше и се чуех защо и какво става и винаги ли ще остане толкова малка. Но накрая намерих това упражнение, което страшно много ми помогна и тя сега изглежда ето така. Комбинираш ето тези две части и започваш да го правиш всеки ден, когато имаш ръце. Страшно много помага. Ако искате пълна програма за ден за ръце, коментирайте. Тялото изглежда ето така след края на тренировката. Изглежда след края на ден за ръце. Ако искате пълна тренировка за ръце, може да коментирате в коментарите и ще направим едно клипче. Пълна тренировка за ръце. Така изглежда тялото след усилена тренировка за ръце.